Здравейте, приятели! Днес продължавам с нередностите в съдебна система, които аз виждам в работата ми в град Пловдив. И искам да алармирам за нещо така доста интересно според мене. А това е, че в нашия град нотариуси и частни съдебни изпълнители са едновременно с това и арбитри в арбитражните съдилища. Имам предвид в двата арбитражни съдилища, в които аз не се явявала. Това, например, са нотариус Силвия Хаджиева, която е арбитър в арбитражен съд при Стопанска асоциация Пловдив, както и в арбитражен съд при Българска бизнес асоциация. А също така и частен съдебен изпълнител Константин Павлов, който е арбитър в арбитражен съд при Стопанска асоциация Пловдив. Аз считам, че не е редно действащи нотариуси, частни съдебни изпълнители да са арбитри, особено в същите съдебни райони, в които практикуват. Така считам аз, тъй като и въобще по закон те имат съвсем различна функция. Отделно от това, много интересно, например, съпруга на нотариус Хаджиева е председател на Пловдивски окръжен съд. Сега, ако примерно някакво нотариално производство тя откаже да извърши, ние имаме право на жалба срещу това пред Пловдивски окръжен съд. Ако Агенция по вписванията не й впише някой нотариален акт, тя може да обжалва пред Пловдивски окръжен съд. С последните изменения на Закона за международния търговски арбитраж, постановените от нея арбитражни решения, изпълнителният лист по тях ще бъде ваден също от окръжен съд Пловдив. Действията на частен съдебен изпълнител Константин Павлов също се обжалват пред окръжен съд Пловдив. Считам, че това не е редно и не само не е редно, дори намирам, че има конфликт на интереси. Сега, аз знам, ако ги попитаме тях, какво ще кажат. Те ще кажат, няма пречка по закон. Аз не мисля така и съм сигурна, че всъщност извеждат своята логика от това, че в техните закони за нотариусите и частни съдебни изпълнители има забрана единствено да работят по трудов договор някъде. Друга забрана общо взето няма. Разбира се, в законите им описано, че не могат да бъдат кметове и други неща, но явно, тъй като арбитрите работят по граждански договори, считат, че могат да бъдат такива. Не, колеги, не можете да бъдете, тъй като някои неща не е нужно дори да се записват в закона, те се извеждат от общата правна логика. Сега, интересното е, че ако примерно нотариус хаджийска е едновременно и нотариус и арбитър, по този начин тя един вид може да формира и повече клиентела. Например, аз бих използвала услугите й, защото някакси тя затваря кръга по този начин. И както и частен съдебен изпълнител Константин Павлов, някакси ми се струва като нелоялна конкуренция спрямо техните колеги, дори защото формират нови клиенти с тази си дейност. Отделно от това, считам, че, например, аз съм упълномощена по едно дело. Моите клиенти са осъдени вече за сумата от 300 000 лева от арбитражен съд при Българска бизнес асоциация Пловдив и ни предстои ново дело да ги за сумата от 150 000 лева материалния интерес. Ние също сме избрали нотариус Хаджиева да бъде арбитър по делото поради някакъв опит за закрила. Това също трябва да се има предвид и нещата наистина са доста сериозни, доста драматични. Ето, например, в този арбитражен съд ищец обикновено е дружеството ХъС, което се занимава с метали, както и финансовата къща Сифинанс. Аз, ако съм техен управител, бих използвал услугите на нотариус Хаджиева като нотариус, както и като арбитър, защото би било много по-удобно. Също, честно казано, бих използвал услугите и на частен съдебен изпълнител Константин Павлов, той да ми бъде арбитър и след това той да ми събира парите, защото пак ще бъде доста сигурно. Това са нередности, за които ние първо с които се сблъскваме и второ, за които много малко хора смеят да кажат открито, макар че се говорят.
между нас, ето аз се осмелявам да го направя. И считам, че трябва да има промяна в тази насока. Благодаря.